Преди изгрев тръгва папаруда. Група момичета и девойки от 4-12 години си избират папарудата. Тя е най-малката между тях. Нанизват на конец склонки от бъзей и я препасват около кръста. Групата тръгва из селото да обхожда къщите и дворовете. Най-отпред играе папарудата, а след нея върват и пеят всички. Папаруда лет летела, ой додолу, ой додолу. Папаруда лет летела, ой додолу, ой додолу. Обичая папаруда е много стара, не може да се датира като време, от кога той произлиза, но той е записан още в края на 19 век от Димитър Маринов, който записва обичая с названието Пемперуга. Традицията не е свързана с конкретна дата, когато да се изпълнява обичая пеперуда, а с период на продължително засушаване. За пеперуда се избира момиче, което изискването е било да бъде сираче, за да умилостиви Бог да изпрати дъжд, което, нали, по новоселски диалект е киша, да удари ситна киша. Да ида киша, да се ражда всичко от земята. Да има житце, да има грозденце, да има винце, да правиме сватба на вас. Освен това момиче, което е централният образ на пеперудата, участват и други деца, които придружават пеперудата и се молят за дъжд. Добро сте ми дошли, дечица, мои! Панали сте дъчатица, какви са убави, пременени, засмени! Да даде Бог да удари малко кишица, да се напои овай земля! Традицията повелява да бъдат посрещнати с котле с вода. Берекет да има, ябълки да има, круши да има, да сме червени и здрави като те. Ситен дъжд да напои земята, да е сита и богата. Дай Боже, амин! Така обикалят през цялото село от сутрин до обяд. После отиват на Дунава, къпят се в реката, пръскат пеперудата и хвърлят гиздилата и бъза и по водата, за да се лее дъжд, както се лее реката. Обичаите за дъжд са свързани с бита на българите и стремежа им към добра реколта. Когато земята засъхне и жегата стане непоносима, а растенията и животните клюмнат, зажаднели за вода, нарочват се три най-уважавани вдовици в селото. Сутрин рано, безмълвно, без да продума дори думичка, те отиват на гробищата. Намират три гроба на починали и закопани през дъждовно време и вземат в кърпа пръст от тях. Пак така мълчаливо отиват на Дунава. Бавно хвърлят пръста в реката, като се молят на Бога да се смири над селото, да заида, да заплющи силна и ситна киша, да напои землю, да се роди едро жито, сладко гройза и жълт кукуруз.